Здрасти, приятели, аз съм SpongeBob и това е CosmicCraft. Много хубав сервер. Сега ще играя Hunger Games. Този сервер е много готин, защото има 18 мапа за Hunger Games, Survival Games, речете го както искате. Има и всякакви други игри, много хубави. Сега ще натисна на Random Battle. На Random, да видим някак да ме пусне. Долу в описанието ще има адресът на сервера, без име, ако ще взимате, не трите името, само слагате адреса и това е. Забелязах, че са ми апдейтали скина, сега е като на Venom, извинявам се, ще го сменя, обещавам. Просто не съм видял, не бях влизал от няколко дена в Minecraft. Айде да. Това преди имах някакъв много глупав сервер. За целята има някакъв глупав Hunger Games, много малък мап. Тъп, нямаш обикновени неща, най-якото да е Iron, ма тук си има всичко. Диамантено и... ето започваме, 20. Малко късно съм снимал клипа. Ще се надявам по-бързо да свършат Hunger Games и започваме, защото заради това YouTube как можеш по 15 минути да се такова. Охо. Не можа да взема бъща. Сега с перлите ще ми са най-важните. Незащитен съм, нямам никакви оръжия, нямам никакви брони. Най-доброто, което имаме е Ender перли. И те не са лоши. Сега това оцелих джакпот, ако имам и брони, ще е идеално, защото някой като си видя клипа, много се дразна от гласа заради този глупав микрофон. Естествено, гласът ми не е такъв. И това е така. Това дърво го знам. Мога да скача на него, има честове като в още един мап. Правото е същото направено така, кората не е стаблото. Само че там различното е, че е розово цялото. Опа. Много ги мразят тия. Оу, фак! Какво стана, бе? Да бе, някакъв ма нападна. Ми е малко тъпо. Но сега може да появи да покаже някакви други неща. Например, ето тук някакви глупави глави и затова не е бъде. Ето тук може да разгледате както има Prop Hunt, Kit PvP, Skyblock, Tony, Skywars, което е много готино, GTA 2 и GTA 1, това е много пълно, Onco Faction, Faction plus TNT, to Minigames, Operations, всякакви. Kit PvP, това е много, това креатив плот е много яко. Имате си плотове и може да си строите абсолютно всичко на креатив и много яко. Това е Skyblock. Drawers vs. зомби, затова е много яко, това много време се играе. За жалост не мога да го кача, но клипата вие може да се насладите. Тук има всякакви портали. Серверът наистина е много хубав. Аз на креатив плот забравих как се ходиш там. Значи се ходиш до моя плот, забравя съм ги тия неща. И за това не бях играл от много време в CosmicCraft, играх в други сервери, не че съм играл в други сервери, както знаете, се снимах на сам, но играл съм всичко и в скоро време много валеше и пак съм излизал навън да играя. Излизал съм естествено, когато е хубаво времето. И това беше от мен, моля те в коментарите пишете какви игри да играя, ще го играя. Без страшни, естествено.
защото не знам какво да снимам точно. Долу в описанието, както каза вече, ще сложа адрес към това. Не трийте името, оставете го така. Вкарвате адреса и сервера ви е готов. И до